Neanche sai, ci inizio con capelli. Bravo, bravo. Porta bene. Натискаш... Натискаш, дърпаш и отваряш. Натискаш леко навътре и след това веднага навън. Навътре. Штрак, готов си. Бояне. Коста. Коста, на него да не седаш. Да, посрещахме рожден ден. Защо да снимаме? Рожден ден посрещахме. Ние там и нямаме. А, добре. Не, не, хора, е пия с нас по кръжвите. Което, все пак, уважаеми зрители на Хелайнър ТВ, значи, че можете да дойдете да пиете с нас. Иначе не ви уважаваме. Моя очерпен по една бира, безплатна. Която и ние не сплаща. Мачка. Коте. Малко коте. Не, айте котенцето, хапе ли? Хапе ли? Не бе, аз питах кучето. Да, да, аз съм служил на морък да се не позя. Хардкор Бургас бе, Рудик! Хардкор Бургас бе, Рудик! Хардкор Бургас бе, Рудик! Хардкор Бургас бе, Рудик! Ба! Не, Бургаста се готват! Бургас, къде сте? В клуба! В клуба! В клуба, майка! Готваме за концерта, но аз и сме дете от тази вечер! Мале, колко си грозен! 3, 4! Довиждане! Да. Fuck you, we play metal. I'm the gunner. Довиждане! Довиждане! Здравейте, уважаеми зрители на Hellrider TV. Както знаете, ние вчера свирихме на Sea of Black Burgas, заедно с Black Revelation. И, ако искате да знаете как е минало, сега ще ви пуснем репортаж специално от нета медия за нас, която отразява събитието. Здравен си киш! Машала! Епо поставяме! Ева е си я блек! Море! Море! Следващия на концерт е в Стамбул! Четири! Довиждане! А как е довиждане на турски, бе? Сики джел! Сики джел! Сики джел!